Yeah, we were on Carson and Gilbert, Друго е така нататък, но така или иначе или шоядите се изхранват с трупове, с мърча и нашата работа е след сигнали на местните хора да занесем тези трупове до безопасна площадка, оградена с където няма достъп до хищници, кучета и така нататък, да ни разнасят и болести. Знаете, напоследък е актуално актуална синята топка, която в най-различни райони, в Южна, Северна България, сред овцете беше намерена, сред хората по-скоро, те заразили се от овце. Какъв е резултатът от тази една година? Имаме една двойка черни личояди, която постоянно обитава района на Студен кладенец, Язогира, и една от група от черни личояди устойчива, т.е. от 3 до 5 птици винаги идват на подхранване, като 5 птици с крилометки редовно са, ги забелязваме, отбелязваме си ги, наблюдаваме ги, записваме ги и си вадим съответните изводи. Т.е. източни родопи са постоянен район за търсене на храна за тези птици. Естествено има и максимуми от 20, 30 и 40 птици, но това, не е, това е нещо инцидентно, защото и не го смятаме за особен успех, защото черните лишояди и другите съвсем спокойно прилитват 80-100 км, а дори и повече и 150 км за един ден за търсене на храна. Така че появата на голям брой птици на едно място не е добър показател за успех при тях, а обратното, тези птици, които постоянно се задържат в даден район, те са важни за нас и затова това отчитаме ние като успех. Имаме една дейност, която се нарича осигуряване на места за гнездене на целевите видове в краткосрочен план, в рамките на която сме предвидели поставяне на макети на черен лишояд. Сега ние ги наричаме макети по така наш... То не е и жаргон, то си е, нали, термин, но на практика това са си скулптури от стъклопласт, виждате ги, те са така гвоздя на програмата днес. Произведени са от Николай Минчев Тодоров, който скромно е там и седнал, за малко ще го видите на снимка с тях. В Драгичево и между другото това е една от причините така да направим пресконференция и в София, защото от тук ще ги отнесем в източни родопи и вече който иска да ги види, така бая път ще трябва да бие до там. И сметнахме за добра идея да ги покажем в София на хората, които никога няма да успеят да отидат в източни родопи, да видят жив лишояд или да видят къде сме ги поставили. С радост бихме се радвали някой да дойде на провери, разбира се, например, оперативна програма и да дойде да ги види къде сме ги поставили. Но така или иначе, тук сме ги донесли за по-широка публика. Значи, може да ги видите, може да ги пипнете, видяхте по-рано кадрите, видяхте снимки. Значи, абсолютно копия са на диви птици. Има, сигурно ще ви направи впечатление, има по-черни, една всъщност има черна тази легналата поза, това е млада птица, едногодишна или нулевогодишна. След първата година, вече след смяната на оперението, стават такива пепеляви, даже английското им име всъщност не е черен лишояд, а пепеляв лишояд. Ето една друга история, що е наречена пепеляв, за да се различава от американския черен лишояд, но в Европа по принцип всички си му викат черен лишояд, на някои места в България е картал, въпреки че под картал обикновено и се разбира въобще хищни птици. Но това е птицата. Идеята е да чрез поставянето на такива макети да създадем усещане за колония от дивите птици, от тая двойка, която постоянно обитава
При тези птици, значи черните човеки, те са колониално гнездащи, гнездат в рехави колонии, понякога гнездата са до 2 км едно от друго, най-близко на около 300 метра едно от друго, но заемат доста голяма площ, например в Гърция колонията от около 20 двойки върху 42 000 хектара на няколко ядра, така пръсната. Въпросът е, че дори някъде да има птици, да се обособи група, която да обитава на територията, както е в случая с България, те трябва да имат някакъв стимул, за да, т.е. трябва да има количество птици, трябва тия птици да са повече, може би 10-15, всъщност никой не знае колко, нали, няма науката, не знае колко трябва да са точно. И ние смятаме по този начин да се опитаме да ги стимулираме да загнездат. И така, това е и името на пресконференцията всъщност. Това нещо като макети от стъклопласт в Европа за пръв път са прави, за света нямаме информация. Подобни макети са правени единични бройки, знам в Испания, но не от стъклопласт и за такива нужди, за популяризиране, за училища, за работа с обществеността. Ние няма да ги използваме за това нещо, ние ще построим изкуствени гнезда, на които ще поставим глишоядите в различни пози, възрастните птици кацнали, има една възрастна птица легнала мътища, това ще имитира мътища птица, излюпано малко и така нататък, и ще видим какво ще се получи. По принцип, подхода е прилагам, поне на нас ни е известно за чаплови птици, лопатарки и така нататък. За хищни птици може би някъде да е прилаган в света, но на нас не ни е известно. Така че това също е един вид иновация, не само за България, но и въобще за Европейския съюз. Разбира се, успеха не е гарантиран. И ето тук няколко снимки от процеса на изработването. Виждате си ги, вие всъщност виждате крайния резултат. Сега немалка роля това да се случи е, че Николай Минчев е член на орнитологичната централа, т.е. наш съмишленик от дълги години. Нали, аз лично и мои колеги също сме членове на Българската орнитологична централа, оттам се познаваме и с него. И искам да ви кажа, че не всеки скулптор би се хванал за въобще да прави такова нещо, съответно за сумата, която сме предвидили, и въобще да се хване и толкова енергия, сили и душа, нали, да вложи в това нещо. Съсед тук е изработване от восък, от глина. Аз нищо не мога да кажа за технологията, защото Коля ми обяснява 2-3 пъти, пак не мога да повторя. Но тук правихме снимки в процеса на работата. Виждате как се тръгна от глина, за да се достигне до това нещо, което виждате сега тук пред вас. Друга дейност от проекта е това осигуряване на места за гнездене в краткосрочен план чрез поставяне на изкуствени гнезда. Значи голяма част от дейностите по проекта, включително от тая в най-пълна сила, е породена от това, че има някакъв проблем. Няма достатъчно места, където да гнездат, в случая за Царски орел дървета, подходящи дървета с такава хубава корона, където да може да бъде разположено голямо гнездо, 1,5 метра, да бъде закрепено. И наши наблюдения в последните години показват, че числеността на Царския орел бавно почва да се покачва. Случва се това така наречено заемане на територии, т.е. птици образуват двойка, ловуват в една територия, обитават я, заемат я, не са... Постоянно си стоят в тая територия, която е от порядък на 40 квадратни километра, разбира се, не е на 100 метра. Но в такава възраст, възрастния, размножителна възраст, но няма просто къде да гнездят. Значи това до този извод също не се стига лесно, да се осъзнае, че това е причината.
това предишни години, нали, с наблюдения, с опит и така нататък, за да се стигне до тази идея. И сега се получава така, че дърветата не са се свършили, но подходящите дървета за построяване на гнездо, от гледна точка на огледност, на склон, лесно излитане, сравнително да няма безпокойство и така нататък, се оказват достатъчно малко. И всъщност абсолютно доказателство за това е успеха и резултата, който има от първата година. Значи от 9 поставени изкуствени гнезда за царски орел, 3 са заети още първата година. Това е много страшно висок процент, 25%. В Унгария е правено нещо подобно, там процента на заемане на гнезда е 5-10%. Сега има го и другото нещо, че ние по принцип целият проект сме заложили да сложим 30 гнезда, т.е. ние по-точно предвиждаме къде да сложим гнезда, по-пестеливо, пестим си силите, докато, да речем, унгарците слагат 150 гнезда и просто малка част от тях се заемат. Но е това гнездо, например, е точно пример как дива двойка никога не може да се построи на такова място. Тя трябва чатал да намери, да могат да се задържат клонките. И всъщност ние тук по изкуствен начин създаваме на голямо, високо дърво, където може сега тук да влитат птиците. По изкуствен начин създаваме място, където да загнезди. Това в никакъв случай не трябва да